внимателно. Ти си кажеш. Толкова или студен? Идеята е, Марги, да кажеш нещо за фирмата, просто е така, нищо особено. Да кажеш, например, на колко време пръскам. Всеки месец. Колко често виждате хлебарки? Не виждаме. Защо не виждате, бе? Ние не трябва да имаме работа. Защото са унищожени от фирмата, която ни помага. Ей, човек не мога да те фане в блокада. Ще го направиш? Не сега, не сега. Вашето да е непринуден, Марги. Разбира се. Ма то Човек като влезе да види такова нещо, иска да види истинско мнение. Да. И всичко друго, което е режисирано, не е... То е измислено, да. Абсолютно. Ама не допускаме да ти виждаш, че ако не го внесат с някой кашон нещо, тук изобщо няма хлебари. Достатъчно ти като минеш и всичко е наред. Абсолютно си е така. Да. Ефективни са ти препаратите, съвсем всичко е така както трябва. Ай, виждаш, ти си една от фирмите, която се задържа. Колко години вече ти е фирмата? Аз поне те познавам от 10 най-малко. Не съм мислил скоро време по въпроса, може би към 13-14. Така, защото колко фирми имаш и от те отдавна за тях и спомен няма. Докато ти си една от фирмите, която наистина при тебе работата е ефективна и хората си държат. Ако нямаше ефект от твоята работа, отдавна да те няма на пазара. Отдавна да сме изгорели. За това става дума. Защото колко след тебе изгъзнаха и вече ги няма. Нали? Тия неща трябва да се изтъкнат. Всичко останало... И хората не ги интересува ги общо взето да има ефект. Напротив, и това ги интересува, Сенчо, защото такива новоизгрели звезди, дето една година са на пазар, на следващата година вече ги няма, те не са нужни. Да, горе-долу. Така че... Тя опида, че за един месец нали, ще свършат някаква работа и после няма да кине. Като им се обадиш, телефона Вече не го работи. няма. Телефона го няма. Прибрал парите и бегал. Прима карта. За това говорим, мисля, че това си е най-достоверната информация. Мерси, Марги.